5 въпроса, които да зададете на вашия матраклог. Кой матрак е подходящ за мен? Важно е да споделите за кого търсите матрак. За вас, за вашето дете или за наематели. Спя по корем. Какво ще ми препоръчате? Когато избирате матрак, е важно да изпробвате матрака в позата, в която заспивате настрани, по корем или по гръб. По цял ден седя на бюро и вече ме боли кръста. Кой матрак е подходящ? Важно е да споделите с вашия експерт, ако имате текущи или хронични неразположения. Купих си спалня, но без подматрачна рамка. Какво да правя? В този случай има 2 подхода. Може да си купите подматрачна рамка и да сложите двулицев матрак или да се спрете на еднолицев матрак. Това зависи от вашия бюджет. А каква е гаранцията на матрака? В зависимост от модела, който сте избрали, гаранцията може да бъде от 2 до 99 години. А във Видборста за матраци ще ви съдействаме да изберете най-правилния матрак с най-дългата гаранция.